В село Островчи точката, да знаеш. Добре. Леко. Леко ще го отбуса. Сега наляво, на пътя. В село Островчи надясно. Наляво ти казах, бе. Добре. Островчи не надясно бъркаш се, има кола. Защо? Добър. Няма, ти си. Я пробвай се вържи. Чуваме се. А? Чуваме се. Чуваме се. Дясно. Дясно. Добре, дясно. И само направо. Опасно. Ще се глъзгат. Да, така пътя се стеснява. Няма мотор, няма нищо. Ето сега. Ага, да. Ще стеснява се бира. Имам бая на 2 км тук пътя. С краката. Те са вторите, нали? Да. Те могат да нарочно да набавят, други да минават напред. Нищо не виждам, май страх да изпреваря. Ето тук малко по-широко. Няма. Няма. Аз съм хора. Това е дърпано от програма. Аз мисля да е сочка. Там горе ще са високите жирита. Там е. Това там е селото. Просто бавно караме. Горе го направи. Има бал среща. Аз чакай, след малко някъде трябва да влизаме в дясно. Чакай, намали. Тук има. Дясно, влизай. Влизай, газ. Следвай дирите, човек, ще отидем там. Там, видиш къде? Дяле? Да. Дръж. Спри му от долната страна му спри, чули? От долната му спри. Спина. На ниския блок, защото тук е кално. Да, можеш да напчегна се. Напред. Да, ето карах му след. Дето дясно. Там е пчелина, в нея посока. Там взехме точката. Ето тук сега дясно след оградата. Къде пътеш? Дясно. То няма път, бе. Абе, не може да няма. Няма? Ами не е пътят този. Долу трябва да слезне. Да. Тук ли бяхме? Да. Точно Защо се разпотява чола? защото трябва да го усилиш. Правилна посока. Да, карай.
Леко, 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 леко. Леко. Нали си казах, че завой сега. А мокри ли са? Не, леко на този завой. Искам да взеш гората. Малко напреди някъде. Пътя продължава направо, ти си надясно. Няма, само този път. Добре. Да речем, че и то слизай, да. Не, тук влизам в гората, малко по-напред. Няма да е замръзнал. Точно тук дорахме отляво, отпреди, а сега съм надясно. Да. Сетваш ли се? Тази стабилка я помня. Има май оттам дойдох. Не, дорахме те от гората, а пък трябва да слизам надолу към Пчелина. Близо ли то? Ще лежи? Не е много. Карай, давай тук долу чакъл, макаданче. Тук дорахме отляво от тази страна, сещаш ли се? Тя страна, тясно надолу. И то отиваме към Пчелина. Ето правим стартовете. Да се даде. Да, ето там. Пак на то даже тук има точка. Ето не сме я взели вчера. Може да сме я взели, няма. Ето тук е точката. Някъде вляво. Да, карай, то е едно кръстовище и на кръстовище трябва да има. Азимута. Азимута, да. Може пак човек. 100%. Тук да, леко вляво поне. Нека намали. Това ще е нещо лесно, защото... Точно тук е точката, спри. Вляво, гледай дирите кара. Няма нищо. Няма нищо тук. Карай напред тук, карай още. Те е там. Искам май по-ебано. Повече не валиш, вчера. Не. Що ама цялата гора се изтича от тук. Точката е някъде тук долу казах долу и там. Пак ти, да. Некъде е точка, да. Давай, действай. Дай карай напред. Явното се изчи надясно. После 276 на километър 70. Добре, дете си избереш. Да. Има доста азимут и още един. Груба грешка на Нищо. По-добре. Не е толкова. Джама е много пръщу малко. Остава съм полет. Аз първа пусна тя моята цялата врата. Знаеш ли се скотя, защото всичко мокро.
Малко ще има десен. 10. Да. Чешмата е точката. Ляво ли да минеш? Може от ляво да минеш, но също. Малко по-напред вляво отдолу, може една чешма. Там е точката. Тук е там на следващото трябва да. Тук някъде долу, ако има пустена долу да влезе. Карай долу. След долу карай долу. Не е още напред. Да, след следващия зъб. Тук да мине отдясно. Лъча. Те са от другата страна. Значи е там да скрасите точката. Слез долу, тук е точката някъде. Къде е точката от среща? Как стигнем там, бе? Трябва да, където минахме предния път, сещаш се. Ти утре си каква река, бе, човек? Няма. Къде, брат? Ще го отдавам? Тогава да пригазя. Ще пригазиш? Абсурд да влезем тук, отдавам. Може да влезеш ли? Охо, Бане, какво стана? Бане! Дълбоко. Няма да... Кой е го пчелина? Тук е някъде долу трябва да е, може би. Няма тук вече. Тук долу е, давай. Долу излязахме. Пускай ляво, пускай надолу. Ако мога да пресечем някъде ръката. Тук ли беше? Не, няма тук. Где ще пресечем ръката? Трябва от другата страна да... Минае моста. Минае моста от татка, да. Ляво. Минае покрай моста да минем ръката. Тук. Опа, чакай, трябва да слезем долу. Слезе долу. Да. Карай, не искам. Карай. Тук има река вече. Трябва да я прекусяваме. Не трябва да я прекусяваме. Нямаше ли горе път? Ето го пътя там. Не трябва там да е. Няма горе. Еми... Не го там. О, тук е... Са долу, бе. Чакай.
Какво сега ще го качим? Тук ли? Колко Да. тук са пусти? То ще го пуснем, как ще го качим? Но е бедка, бе. Не, то ще се качи. С повече бяш ще го качим. Тук къде се качи? Не трябва, що? Ще минем тук. Аз пък румънски как го намерих на тия. Ти на видяха вече. Не, отделно. Да. Тук ляво ще кажеш, е по-добре. По-добре, да. Само, че не поставям долу да не може. Задам дали ще можеш. Дайде. Не си богачето обаче, ниски е било. Ниски е ли си? Да, как е? Набивай цялата газ, като качиш тогава въртиш 10. Пусне първо румънеца да кара по 3. Не, как не сме първия? Не, той италианско да ни чака първи по 8. Тук ляво си да, там ляво. Влезе вода в левия екран, има една